ABC Инженеринг, дом на строителя. Основен предмет на дейността на фирмата е строителството и търговията с строителни материали. Ние продаваме продукти за домашни потреби, покривни материали, продукти за дома и градината, електроматериали, обзавеждане за баня, строителни материали, всякакви инструменти и много други неща. Ние строим църкви, читалища, бензиностанции като ОМВ и ОМАКС, хотели, биди и освен това асфалтираме и подове. Нашата най-голяма цел е клиента да е щастлив. Фирмата се намира тук в Ямбол и изглежда така. За повече подробности посетете нашият сайт www.abc-engineering.eu. Телефон за връзка 046 66 14 79. ABC Engineering. Ние градим вашето бъдеще.